Това събитие за поредна година бе част от държавния спортен календар на Федерацията по катерене и алпинизъм и общинския спортен календар на град Враца за 2018 година. Мястото на провеждане бе безумно красивата местност Вратцата, намираща се на 2-3 км от град Враца в посока село Сгориград. Красивите скали събраха любители от страната и чужбина на катерачна среща със състезателен характер. Организатор на надпреварата бе клуб по екстремни спортове Вратица. Имаме честа за девети пореден път да организираме Ботева алпиниада. Разкажете ни какъв ще бъде регламента. Тази година, както и предишни години, участват така наречените свръзки, които обикновено са от двама катерачи, в някои случаи и трима. Като в самата среща има състезание, което, нали, се състои от това да изкатерят различни маршрути с дължина над две въжета. Т.е. тези маршрути, които са само по едно въже, не се броят. Но в състезанието участват по-дългите маршрути. Оценяването става на базата на предварителни критерии. Имаме една много сложна таблица, която включва както дължината на маршрута, т.е. броя въжета на самия тур, така и каква трудност е, каква категория е маршрутът. Също така и по какъв начин катерачите се осигурят на маршрута, тъй като има маршрути, които са предварително много добре екипирани, докато има и такива, където катерачите сами трябва да поставят осигурителни средства. И малко или много тези маршрути са по-ангажиращи от другите, така че и това е отразено, доколко е психически натоварваш дадения маршрут, не е само доколко е труден, но колко е, да, ангажиращо изкачването. Колко маршрута са включени в състезанието и с каква степен на трудност са те? Ами, включени са общо взето всички вече описани в гидовника маршрута, като те са над 300, да кажем, тези по-дългите, но също така се дават и точки за премиерни изкачвания, като условието е, нали, премиерното изкачване да бъде и самия маршрут да бъде направен по време на алпиниадата, т.е. не, нали, да се прави от две седмици и сега, нали, да се презентира, ами, нали, за първо изкачване точно в рамките на тези два дни. Какво трябва да притежава един състезател, за да се включва в надпревара като тази? Ами, освен задължителните планинска застраховка и предсъстезателен медицински преглед, нали, съответно трябва да има подготовка да е катерил такъв тип маршрути, да знае как се катерят дълги маршрути и въобще, нали, да има представа за начина на придвижване на свръзката по скалите и, разбира се, съответния инвентар. Какви са ви очакванията от тази годишното издание на Ботевата алпиниада? Ами, очакванията са ни, че всички ще се изкатерят безпроблемно, ще си осъществят маршрутите, които предварително са планирани и да видим тази година кой ще е най-добрият. Разширен репортаж от провелото се събитие и състезание Ботева алпиниада край Враца скоро в предаването Актуално само по Хоби ТВ.